Your ex with whom you had the best sex. Može mi ovako da stavim? Ne, ovo ne. Na bukva, na bukva! I have memories. Memories of when I used to be what you might call normal. Zdravo i dobrodošli u novo video na Kirevu kanalu. Toku taka na Kirevu kanalu, toku taka sedečki videa, cokićo! Čite me vi prašali što ste naprašali na Instagram? Ili to je sneseni prašni, ova tuk ja vi napišem što sliki sajte da vidite i vi mi vihte vakvi sliki sajte me da gledam. E sega, prvoto prašanje što je postaveno i što je interesno je... Ne prašanje be Kirej, pa ne prašanje. Slika, postavi slika. Da. Mislim, pobroj slika. Slika si mi daj. Daj mi sliku od tebe. Ne. Ne. A, ne nosam se ovdje. Što to što gore sliku? Od mene utis. Cijelo vrijeme treba da se go nosiš na svetecu što te čuva. A, i od mene slike nosiš? Ne, od mene. Ne, od ja te čuvam. Prvoto prašanje, tj. Jaz kad sam napišal pokažite slika od, i vi ste mi rekli pokaži slika od Drunk Kire. E, sada Drunk Kire, jaz ću najedam tuk. Da be, evo sam jaz. Drunk Kire, jadom nisam. Drunk Kire, ne gledajte koja godina je. Evo Drunk Kire, ne se znaje koji šok pravi. Nova slika. Ok, vtoro prašanje što ste sakali da vidite je Mal Kire. Ima i Mal Kire. Evo go Mal Kire. Svoj imenom, gledajme da se ovakvito svoj imenom ušte od toga še. Ти го скаш именно, защото от времето само... Он не ме скаш именно. Кой не ме скаш, би аз си именно вакал, нещо кай именно са песни, че вадим заедно. Брат мой, Trap Station слика. И сега най-шо финт, трябва да имам Донлац. А у Донлац има много работа, шо. Ти си нуй. Е, Trap Station слика. Едно, това е ми едно от умилените журки. Ива от първата журка. Първата ми беше мене най-як. Да. Еви от първата и от втората. Кот, правото беше по-як, така? Най-як. Най-як. После другите бяха с лоши краи. Па си те бяха с лоши краи. Мене втората ми беше някакво по-як. Много е по-големо, брат. Деко кава е нещо. Окей, следното прашение е... Кай си бил много сречен? Нема такво след. Тук съм много сречен. Тук съм много сречен. От тук сме цяла екипа. И от виша тук кака почнаем да шетам, кака почнаем да правим журки настрани някакво. И обава журка беше, Богдан си много яка журка. И там е едно такова от помилените. Слика от Матура. Е, от Матура не си навчек да имам на Фейсбук. Пристоен. Гледа на задната четворка, а глядат. Ей, мало ли човек там? Да, да, това не е от Петрата. Не се гледа. Не е тоа пене, тоа е Ацо. Не е слика от Матура. И сварно бе в Бао Испан на Матура. Хоси имаш то право. Да, виж колко съм личен. В Бао изгледав на Матура, тога шо ще бе в... Слика от You and your best friend. Айде, You and your best friend. Еве сме судрат. Како се стрижа. Гледа шишката, гледа шишката запотена. Знаеш колко време го стрижа в тук? Почна да стрижам с машинка. И как правиш, ти как правиш? После да го стрижам брат с машминка. После да го стрижам с машинка и снимам струя и мрежа с мъжички ти зия бъд с чешкото професионално. Слик от теб от пред 10 години. Е, съм пред 10 години. Нищо по-съмна. Так сте фурашен. Удоерен се одеше пред 10 години брат мой. И сега следващо. You and your first girlfriend. Слика са гичо от младост. Ча-ча. Ча-ча, брат мой! Ви как сдържаме за рацията? Винари. И свърм. Винари са, да. После Вал Квадрец, как че има? Нема издавани от Квадрец. Слика от тебе от полуматуран. Е, кай имаш коса, имаш за извод. Сега малко и няма. Следното прашение! Ти ги чу, как яйте макарони? Ета... Не, слика на бидо. Не са ни макарони, спагети. Само павят останини. Ева, и суги чу, како... У Германии я имею шпагетти, не са макарони, я имею господская работа. Я имею добро. Кажи, кажи, кое господство. Масло, сон, бе. Бог ми, как ти да ни правеш там, брат мой, толкова бай ме сища, я в Македония няма ми ден. Бога ка слик от най-якият настъп. Ева, слик от най-якият настъп, ба. Ева, како настъпува клини. Ясно бе, ясно микрофон от море. Маймоне, the love of your life, не може да покажам the love of my life, не бива, нема смисла това. Оти, ако покажам една и пъси, други че изгубят надеж, дека може да бият love of my life и не бива това. От Лео. Ой, тука... Не се спие, не ги. Ла, бе, не е това.
Bajadera. Vatra, baš malce, pobrzo, aj brzo, brzlite. Aj. Od stojadina, i od stojadina ti kada imaš frizura, evo od stojadina. Ale gdje je ubo stojadina, je vaksu čovjek, gledaj, i tu si malo čovjek. Ah, mojita prva ljubav. Eva je mojita love of my life, mojita prva ljubav. Ja na ovak kola se učio da vozam. Ja sedev na vozačku, tato na svoj vozačku. I ovak vozev i on. I ja nešto zgrešam i... Jo! Šo se ja? Ta je uprava. Sledno, koji maše frizura jaka, frizura. To dva pojaka frizura ima i gleda, ta, prvi od rodan den. Ne imam. Mora kaži da si nemao aparat. A da, ne mame nika veme, mali toga što prvi od rodan nemao aparat, toga što nije vigname da ne crta jedan čovjek, kod se nije ima na crtano, sad ćete na crtano sad da je pokažem, ne ima. Da. A Gičko plače. Ima li tako što crtače? Ej, ima na posljednjem video kada praviš, nije maša za kola. Ti ne njih gledaš video to, bro? Kaži da ga nemaš gledano video to svoj. Posljednjem to, nije dao. Moraš da ću ih gledati, već sada mi snijem. I poskaj ću mi reći te i ti mogu reći na video ti. Da. Da, pamtam. Maskenball. Opala, evo je slika od Maskenball. Evo, Giču su... Zdravst, jej, kaj, sve tu gojiš. Ali su Bruska i ja su Born Machine, Trajk su Strafa lice i Zdravko su Bruska i Spio. First love. Sve ja da kažem? Ne. Možeš da kažem na bukva na bukva... Ž ili G. Your first and your last. A mesto koji su bi imao prvi od seks, za vas vas premi, fejavego mesto koji su bi imao prvi od seks. Najubavato mesto je osobeno vaja vrata tuka pozadnje. Sramota, deca. Da, dva inče nema, ne je točno. Omiljena bivša, ne možeš da kažem. Najljena bivša, i mama ne možem da kažem. Pamtišina. Your crush. Не може да кажам, Celebrity Crush. Знаеш кой ми е краш, но не ще беше от дуперно да водиш тъм тъпанин. И за бяла ли? И за църна, да. Да, та. Да. Най-обавното место, каза, що си бил. За вас премив едно видео. Ево, ева е в Бугария. Пратите, ева има краят от видеата на авторите. Темпо до дома. Едно темпо до дома маме, лесничко. Еве, кай сме, стигнаме още малце. Брача, кай сме тук десно. Дайте жмигавец. Жмигавец тук, къде се влева. Ва вида исто може да изоди и каз пиана слика од мен. Повише слики. Гичо кај шесера, ако немаш, ја ще ти пратам. Сакаш ли да... Не. Да не има, да ти има како седиш. Не. Ай покажи му бърнам како седиш. Мамо, готов сум! Надана, готов сум, ја да ми избришиш. Нека ще изгасат ламбата, а тиха си отзет. Има! Има! Your ex with whom you had the best sex. Може ли ръка да става? Не, ладно. На буква, на буква... Д. Хай, по ти имаш мисли. Живам после. Следно праше ми Маше of you twerking. Ева го е, ла би да знаеш ли? Ето и от мене твърки ги, ето го има и Владко, заследите го Владко, заследите го Гичо тука, заследите ме мене тука, аз съм Кира Евил, он е Глигор Найдов. Вие са нашите домашни видеа, къде ще се посадува малце и къде ще се снима. И ще сме да завърча! Че гледаме повече добри на влога, имаме сега лака преку неделя, така мора да сме дома, мора да снимаме от дома. Ако ви се бендисали видеото и ако сакате нещо, имаше едно нещо обало ви да се снимаме. Ама друго сака да и то Има едно assumption за мен, дали сега ти сте век се опрашли да стане на assumption си ви да кажете мисления, че имате за мен и аз кажем дали са точни или са неточни. Дечки, това беше това за това видео, за това видео, това беше това за това. Ако ви се вдиса лайк, сабскрайб и шер, заследите на мен и Гичо. Ако има нови прашения, че ги отговорам само на стори, се гледаме у некое наредно видео, како кога ситуациите ще бидат по-добри. А до тогаш, останете ми со здравие, носите маски, носите магарини, ако имате исто така. И се гледаме на кое друго видео! И возите точка! Държава, бри! I'm OG, y'all new to the game.